Значи почваме. Добре. Ще представам за, нали, презентацията моята за веригата на доставки на Arepa. За самата верига се използва се използва хоризонтална и вертикална интеграция, нали, такава схема. Това е форма на на организацията на бизнеса, която, нали, обхваща етапите на разработка на един софтуер, на производствен процес на съответно един софтуер, което е. И както се почва, нали, от самите софтуери, се почва първо с разработчици на софтуера. Нали, те съответно разработват самите софтуер, това са издателите, които издават софтуера. След това се, нали, се създават съответните сървърите, нали, които са, които сървърите обхващат, нали, рецензирането на самите сървъри. И софтуер, нали, бриковете, нали, бриковете, които са компресирани, криптираме сегменти. Това е един софтуер, те са едни компресирани и криптирани сегменти, които са, нали, се наричат брикове. И след това сканите се кешират, изграждаща една сървърна мрежа с съответния бикинг, за да може, и се управлява самата мрежа, тя се поддържа също, за управление и поддържане. След това, което е, идват доставчиците на широколентовите услуги, като операторите на кабелни системи, доставчици на цифрова абонатна линия и локалните телефонни линии. Това са доставчици на широколентовите услуги. След това, което са уеб порталите, като сайтовете, нали, които са съответно на съответните издателите на софтуер, кол-центрове и посредния, който, нали, е посредния, е потребителят, който е широколентови абонат. Е потребителят. Преди да започнеш да продължиш нататък с другия слайд, в каква насока се използва тази вертикална и хоризонтална интеграция? Анализираш какво? Анализирам съответно етапите, които са за производствения процес, съответно на един софтуер, което е. Съответния бизнес, нали, което е свързано с разработката на софтуер, нали, и за съответно ставката на това. Така, добре, само да уточня за останалите. Това е верига на интеграция на индустрия. Виждате, че това е целият контекст, в който Arepa реално функционира и се опитва да се позиционира с абсолютно всички части. Там, където имате вертикална интеграция, разработчици на софтуери, издатели на софтуери, сървъри, софтуер за сървъри, доставчици на широколентови услуги, това са последователните звезна. Даже тук по-скоро трябва да е доставчици на, или канал, който се стига до абонатите. Те могат да бъдат широколентови абонати, но могат да бъдат и абонати на цифрова абонатна линия, т.е. до крайния потребител. Виждате, че това е просто процеса, по който се стига от началото до края. От разработчиците на софтуер до крайния потребител, който купува и ползва този софтуер. Местата, които виждате, че има хоризонтална интеграция, това са алтернативни източници, да речем, или играчи в една и съща сфера, които имат нужда или имат нужда от един от друг, или са алтернативи за доставката на една и съща услуга. В казуса с Arepa, знаете, че до крайният абонат може да се стигне чрез доставчиците на широколентови услуги, но може да се стигне и чрез локални телефонни линии. Това е абсолютно една и съща услуга, доставена по различен начин. Затова се води хоризонтална интеграция. Тоест, те не са зависими един от друг, а са алтернативи.